57 са положителните проби за COVID-19 в последните 24 часа при направени 1220 PCR теста. Според данните на единия информационен портал, от началото на епидемията заразените у нас са 17 146 души. В болница остават 773 пациенти, 53 от тях в тежко състояние. Излекуваните са с 32 повече за денонощието. Един човек е загубил битката с болестта за последните 24 часа.